За мен е огромна чест да чуя тези аплодисменти. Това е най-хубавото нещо, което може да се случи на един артист. за всички вас. Размази ги.
Души да ставаме. За да водим заедно големия финал. Моля, подръжнете народна земя! Пикасото по ВНС! Сливенския хамон и пайдуското фламенко. Легендата на капките! Васил Василев Зурка! Pedro.
ще пусна море. Други неща обещаха. Ми добре, ма си така, вижда се, отдалеч. Беше малко по-яко, бе. Беше, но... И вече можем да сбъднем мечтата на продуцента, като кажем, че това е големия финал на КПП Капти! Вау! Изпаска работа! Изпраща. Вместо да се делим. Защото заедността е сила и обединени не можем да бъдем съборени. И да седим един друг е номер! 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 Заради изключително равностойния сезон, а и нека си го кажем, заради зрелището до финалната битка за победата бяха допуснати всички участници! Всичките 9 човек. Всичките Ти не 9! познаваш, вие не познаваш. Напротив, вече ги знам всички.
събуди у нас най-голяма емоция, мисля, че от хората. А лично образът, в който може би най-добре се справих, беше може би Василина. Така смятам аз. Страхотно да се направи. При мен Павароти смятам, че беше голяма хапка и ми отне доста време с доста хора. Тази вечер ще се борите за победата с едно велико българско парче. Пак ще се превърне на фондацията. Кой ще имитира? Аз ще бъда Дони. Дони! За първи път така ще имам гладко, върсите глава и съм много така... Нямам търпение. За мен остава изключително емоционалната задача да съм Кирил Маричков. Светла памет. А защо точно тази песен избрахте? Това е песен, която... Миналата година, когато супергрупата Фондацията изпълнява в памет на своя вокалист, легендарният шторец Кирил Маричков. Каквото да кажем за любовта, едва ли ще окажем по-добре от стиговете на Мишо Белчев. Мен ми стига, ти си тук, имаш още моето рамо. Стигаме, че без звук пак се прегръщаме. Вашите аплодисменти за Кирил Маричков, Дони и Фондацията! Не ми стига, ти си тук, имаш още моето рамо, стига ми, че без звук пак се прегръщаме. Чакайте, не бързайте се заключението. Ето го ли центъра, това е страхотно. Дами и господа, прекрасни хора, българи. Ани избра вместо във Виена да живее и да прави музика в България. Затова 40 000 души може да й кажем дали това е правилно. Дами и господа, става само още едно нещо. Веднага казвай да.
съм, готов съм. Няма нужда, няма какво. Не, добре съм се, благодаря. Съвсем сериозно. Ана Мария Диановата Маркярова, Анима. Зарежда обаче. Приемаш ли да станеш Атанасова също? Декара дава 10 декара нива. Дали на тази нива, брат! Честито! Браво! Честито! Сядайте! Дайте сега, направете Димитър и Христо победители! Би добавил ти в капките. Това е да кажа някой с етикет, продуцент, режисьор, водещ, като вие имате места на цяла България в рамките на вече 13 поредни невероятни години. Сега за финал си избрал песен за крътката и песен за сините белурени обувки. Да. И то не кой да е, Пати Елвис. Искам да предупредя всички, че ще бъде тотално поудяване на сцената. Дами и господа, на един от първите си концерти той получава такава сценична фреска, че чак ръката му се разтреперват и кръчолите на панталоните му се разсудяват. Това обаче подходява венките му! И той решава да включи движението и през следващите си изяви. И се получава... Моля, посещете една от културните икони на 20 век. Феноменалния Елвис Пресли!
Обичам лежерни глупости, пазарувам луксозни глупости. Харесвам стабилни брандове, посещавам модерни сайтове, помагам умерени лайкове, subscribe фрапантни трендове. Ползвам доказани новости, пустят се там до новини. Свайпам опорни вестници, отделям биоизлишъци. Отивам в централни холове, снимам се селфи стикове, отбирам бебешни постове, общувам с учтиви кодове. Оказвам се с възможности, купвам си дестинации, акумулирам потребности, купвам си принадлежности. Тренирам спокойни спортове, чилам на тенис кортове, рефрешвам се от диспенсъри, инвестирам в инфлуенсъри. Палям в умни депозити, тренирам с лични крайни. Като той е бил познат, освен това, той често е гостувал на концерти на ХАП. Това е най-малкото, което аз мога да направя в случая, да се изправя това прекрасно предаване, най-малкото предаване в България въобще, да излезе при 40 000 души и да се опитам да бъда най-малко. Нека видим твоята последна и най-важна задача – Рейнбоу и не мога да те пусна си тръгнеш. Звезди. Човека с хард рок в кръвта, звезди, за да се появи на стадиона като легендарния вокалист на Рейнбоу Джо Лин Търнър. Раде, и тук има още. Хубаво е, защо не убиваш? Дами и господа, ако не знаете кои са Рейнбоу, значи нищо не знаете за хард рока. Нека да вдигнем изключително много шум за една от най-великите рок-групи на всички времена и вокалиста, който ще е някой от най-емблематичните парчета – Джо Лин Търнър! Today, I'm waking up to find that you slip away. Night after night, I can't fight the emptiness inside. Nothing left to say. Now I know you're turning me away. And so you're disguised, but you don't have to hide. Look in your eyes, surprise. I don't wanna leave alone, but I don't wanna say goodbye. And pass around and let you go. I just can't let you go. Oh, no, love is going on.
Напротив, най-големият победител в капките е Дани. Защо? Защото той се прибира с Бритни, с Шакира, с Тони Бандерас, понякога когато... Да, с Миро. Нали? Да. Виж, разнообразни 3 месеца. Разнообразни вечери има. Супер. Заложи на Абракадабра, Лейди Гага. Това е в комбинацията на всички фокус, но и също заглавието на хита, с който тя се завърна триумфално и тя пред повече от 2 милиона души на плажа Копакабана. Моля, посещете жената родена за шоу. Стефани Джоан Анджелина Джерманота, по-известна като Лейди Гага. Александра, ще се омъжиш ли за мен? До 23 часа, който иска изражение, почна град. Отзад. Зад. Имаме ново семейство. Семейство Ласкови. Барбарови. Поздравление. От лявата страна за бракове, от дясно за разводи. Господин Даринов, искам да се оженя за дъщеря ми. Ти с тия глупости, бе. Ако не за сина ми. Ами как простотия след простотия? Как се жени за жена? Ти дъщеря ми е женена, бе, човек. Колко пъти се жени? А ти вече се среда. Айде престани. Аз може да имам много.
Salvation is safe, but you are promised, therefore and right. Your love I remember forever. Oh, don't make me Ladies and gents, this is the moment you waited for. You've been searching in the dark, you sweat soaking through the floor. Buried in your bones, there's an ache that you can't ignore. Taking your breath, it's still in your mind, and all that was real is left behind. Don't fight it, it's coming for you, running at you. It's only this moment, okay, what comes after? Your fever dream, can't you see, getting closer? Just surrender, cause you feel the feeling taking over. It's fire, it's freedom, it's flooding open. It's a picture in the puppet in your body motion. It's something breaking at the brink of every wall that's calling all that you know. Tell me, do you wanna go? Where it's scouting on the cloud of lights, where the runaways are running the night. Impossible come true, it's taking over you. Oh, this is the greatest show. We light it up, we won't come down. Some can stop us now. Watching it come true, it's taking over you. Oh, this is the greatest show. The lost who comes, these renegades in the ring. Where the lost get to find.
организацията на това събитие е възможна Артвенц! Браво! Без вас Артвенц няма да може. Baby, seem like everywhere I go I see you. From your eyes a smile, it's like I'm breathing you. Helplessly I reminisce and want to compare nobody to you. So deep in your eyes, you touch me more and more every time. When you leave, I'm back and you let it go. Full name, great time in your roll. Such a funny thing for me to try to explain. How I'm feeling and no pride you wanna blame. Yeah, I still don't understand just how you look and you know I'm the skin. Got me looking so crazy right now. How you feeling tonight? Got me looking so crazy right now. Your touch got me looking so crazy right now. Got me calling you baby right now. So crazy in love, got me looking so crazy in love. When you talk to my friends so quietly, who can you please tell me what to do to me? Then you shouldn't even need to buy a new dress. You don't care and nobody else to impress. The way that you know what I thought of you, the beat in my heart keeps turning on with you. I still don't understand just how you look and you know I'm scared. Got me looking so crazy right now. So crazy. Right now. Crazy right now. Got me calling you baby right now. Your kiss got me calling you baby right now. Looking so crazy in love. Got me looking so crazy in love. Ladies and gentlemen, give it up for Baby! Всички да пием на правото извора с магичния глас на Нели Андреева! Bye.
Васил Левски, като две капки. Скоро ще научим кой от тези страхотни имитатори е вашия номер! Освен любовта ми, той ще спечели и кола, което е много! Скъпи приятели, използвам възможността. Пръща работа. Тънувам до мен през нощта. Жълта рока, отдел ми се върти. Бяхна жълта рока, а в нея ти. То не е покровка, то е красота. Пак ще те сънувам до мен през нощта. Пак ще те сънувам до мен през нощта. За да те виждам и прегръщам, но се разнявам, пак ще се затличам към теб най-другия ти час. Без теб какво бих бил, дърво без горе, без хляб и сол, без слънце и вода, почваш по чуждите света. Само вятър прониза есента. Хайде! Аз знам, Българио, аз знам, че друга няма като теб. На колене ми застанала ти в този свят и в теб се кълне. Аз знам, Българио, аз знам, че друга няма като теб. На колене ми застанала ти в този свят и в теб се кълне. Това е Васил Левски, скъпи финалисти. С ръка на сърцето мога да кажа, че и тримата бяхте много добри. И тримата направихте шоу, който дълго ще се помни. И тримата не се пестихте нито за миг. И оставихте душата си къде? На сцената и на стадиона! Но, скъпи мои, победителят може да бъде само един, only one. Внимание! На трето място, като две капки вода, сезон 13, зрителите на Нова телевизия класираха... Трето място. Аз съм бил трети, супер място. Дами и господа, Иван! Ти получаваш един автобус на Гиптюб, който е толкова голям, защото предлагат ваучери за подарък за над 1000 забавления банка и... Искам да кажа малко повече от две думи, но много бързо. Нямаме време, наистина нямаме време. Моля. Това, което правите е страхотно, защото обединявате хората. Това, което правим ние с Андрей е да се мъчим кой колкото може да прави същото. През филма Гунди легенда за любовта, през България Лънче, това, което правим е същото, да се опитваме да обединяваме хората. Вярвам, че всеки един от нас трябва да прави точно това, в зависимост от своите възможности. Най-често споменаваните хора в новините правят обратното. Те ни разделят, за да ни управляват по-лесно. Това е глупаво, долно и не е правилно. По-трудното е това, което вие правите и за това ви благодаря. Знам, че сте сред над тия неща, обаче един от вас ще си тръгне от тук с лек автомобил, а другия в градския транспорт. Ако не стъчкуват. И така, уважаеми зрители пред телевизорите и уважаеми 40 000 души на стадион Васил Левски, за победител в 13-ти сезон на шоуто като две капки вода. Зрителите на Нова телевизия избраха...
Наши водите! Винаги! Силни аплодисменти на човека! Михаела! На второ място! Михаела! Аплодисменти! Дай, аз ще го държа. Още силни аплодисменти за Велимин! Освен любовта на България, аплодисменти на 40 000 души и получава си голямата награда. Най-добрият електрифициран модел Ford! Ключът се връчи господин Александър Костадинов, управляващ директор на Мотофлой България. Господин Костадинов. Господин Костадинов. Добър вечер. За мен съм чест. Ето, заповядайте.